Здравейте, потребители на YouTube, аз съм Краш и тук с мен е Ванко Бой 7. Алоха! Да, и днеска ще снимаме... такова, днеска ще снимаме... Едно дерби. Да, дерби. И виж къде ли е микрофона само. Виж къде ли е микрофона. Така, днеска ще снимаме... продължаваме поредицата World Derbies, или там както беше. И днеска ще снимаме едно френско-франце дерби. Chos des Olympiques, се казва дербито. Да, между отборите на Марсилия и Лион. Давай да почнем. И така, Краше с Олимпик Марсилия, Ванко Бой с Лион. Избрахме го на камък, ножица, хартия. Да. Колко се добре, да видим сега двата състава. Вау, виж ми схемата само. И виж моята. Виж ми вратара само, какъв е бок. Самба. Самба. Добре. Ето ми е схемата за мача. Така. Антони Лопес. Антони. О, моя приятел. Брат, само един вратар не имаме. Трябва да имаш Манданда, бе. Нямам го. Е, Манданда трябва да го има. Няма го, той се пенсионирал. И аз имам Антони Лопес, другите някакви... Да, брат, аз имам вратар Самба на 66. Бедимо. Беди. Ей, да видим да, сега брентилите. Виж какви класни играчи имам само просто. Еми велики са. 50 оберал. Той е спознат ли ти? Дабо. Не той, който мисля. Да видим сега, май... Ими аз съм готов. Май аз няма кой да сменям. И аз съм готов. Александър е Лаказет. Виж какъв ти е другия нападател, Майкъл. Джазал. Бензя. Джие. Защо е, човек? Защо имат такива играчи? Няма се представя, обаче... Много съм велики играчите. Е, моя вратар 66 оверал. Абе, що имам... Александър Лаказет. Намисли сме да снимаме и други дербита от Италия, Германия и от Англия. Ще ми и на Word Clash ще играем. Вратарите по-точно. 5 минути. И успех на двата отбора. Айде го и я. Нека по-добрия, т.е. Олимпик Лион да победи. Така каза и миналия матч, ама... Трай си. Така, его, Лига 1. Ох. Едно дерби, хубаво френско това дерби. Това беше първият отбор, с който бих. Марсилия. Някога през живота си, сигурно ще бъде и последния. И начало на матча, Ятара, Баси и Русия черендите. Ние им знам имената, ще стане трудно. Ромао, Каморел, той за Дория, хубаво разиграват Марсилия. Първите 3 минути. Те ми каза и миналия път. Талвин, за Гигнак. Много са ми бавни играчи. И Гигнач, някакъв си. Дория за Морел. Морел за Самба. Самбата за малко да ми подари топката. Обо разиграват Марсилия, Александър Лаказет от Нема. И какъв шпагат на Нкулу. Нкулу, дето аз обикновено с него играя срещу тебе. Бедимо. Лаказет, Ятара, Георков. Обо за Ятара. Центриране. Справиха се Олимпик Марсилия с тази... Така им була за Гигнак. Гигнак, чудесен пас за Талвин. Талвин в наказателното поле на Лион. Талвин и 1-0 за Олимпик Марсилия. Това дойде из невиделица. Виж паса просто. Виж паса. Каква грешка на Олимпик Лион в защита. Те ни го покаяха бас. Карай. И Александър Талвин. Или Флоран Талвин беше. Флоран. И 1-0. Предимство за Олимпик Марсилия в Лион атакува сега Лаказет, Георков, Ятара за Лаказет, Александър Лаказет фаулиран тук. Лаказет. Дай сега какво ще измислим от правях свободния. С Лаказет ще изпълнявам. Плашиш му. Удар на Лаказет и страни от вратата. Близко беше. Самба. Александър Лаказет е млад талант. Ятара бавен срещу Нкулу. Той е Самба за втори път да сбърка. Ромао. Джедже. Талвин спрямо от Бедимо, но той е за Олимпик Марсилия. Кои хубави екипи има от моите играчи. Видя ли как съм бъснах в следията? Джедже. Георков отнема.
Ох, не. Йорков за Гренер. Той за Фофана. Фофана търси Жалет. Жалет много бавен. Андреа Ю. Звездата на Олимпик Марсилия. А не. Удар и 2 на 0. 2 на 0 Гигнак бележи. Вратаря ми баси Славия. Мой 6 оберава. Той Лопес е много добър вратар. Гигнак бележи чудесен гол. Първият гол е 10-та минута, сега 20-та. 2 на 0, ако така продължава до 90-та минута може и 9 на 0. Гренер. Не, не вярвам. Чудесен пас за Фофана. Фофана не можа да седне топката обаче. Самба. Самба хваща. И за малко пак да ти я подари. И була за Менди. Менди спрям. От Гонавунс. Тъча тебе. Минди. Олимпик Марсилия сега водят 2 на 0. А така не разбрах, на дербитата целите ли мача ли ще качваме или моменти? Не, целите като е класик. Добре. И така Анкулу стопката. Хубаво подаване за Талвин. Автор на първия гол. Централния Антони Лопес какво прави тук, не можа да хване топката. Той за опита да изби. Александър Лаказет. И Буа хубаво отнема. Андреа Айол. И колко близко беше Айол. Всеки удар се към вратата отива от страна на Олимпик Марсилия. Пълна доминация. Таулин тук не може да бъде спрян. И 3 на 0. А, 300! 300 минута 3 на 0. Олимпик Марсилия разбива Олимпик Лион. Какво става просто? И пя си хубавата отбрана, дети имам. 10-та минута 1, 22. Ятара. 303. За Георков. Георков. Олимпик Лион две подавания на кръст не могат да се направят точни. Лаказет беше взет тук под Ромао. Чудесно. Кигнак. Паса му не се получи. Бедимо. Антони Лопес. Бедимо. Гонавунс. Георков. Грениер спрян. Гигнак. Бишевач. Силно напред. Права в ръцете на Самба. Ах, Грениер. Край на матча, на първото по време, простете. А, за Сара. Не, също за Сара. Няма край още. А то 35-та минута, да, край. 36-та минута на матча. Край на първото по време. 3 на 0. След малко, след 2 минути може да стане 4 на 0. Са постарая. Талвин. Талвин спрям тук. Да уточним, че ти избираше. Ти спечели на камък лъкца хартия. Да, и Лион ме излагат. По-скоро съм се излагам. Два паса не мога да си дам. Ето гледайте. Юмичи. Имаш много хубава защита. Грениер. Направо най-добрата защита имам света. Моя вратар не е нищо особено, ама. Грениер. Чудесен пас, първата ми по-добра атака. Бедимов в наказателното поле, слаб удар, самбата хваща. Самба! Самбата бърка тук. Лаказет. Лаказет. Имбуа не може да го спре. Лаказет наказателното поле. Чудесна игра и Фофана с разочароващ удар. Малко имаше рикошети в моя играч, може би за това удара се забави. Имбуа. Ох, какъв пас. То си Имбуа като му не стане то и Боба почти. Георков. Ятара. Бедимо. Центриране Ятара. И колко близко беше Ятара да вкара. Е, то стана 45-та минута. Най-доброто ми положение за гол беше това. Не мога вече да направя 4 в мача. То стана 45-та. За първото по време едно добро положение имах и го пропуснах. Ромао. Чудесна атака. Ромао сам не може да бъде спрян. И удар от вратата на Антони Лопес. Гол, автогол. Край на първото по време. Край на първото по време. Вижте само 4 удара, 3 точни, 3 гола. И обочи младини. Чудесна успеваемост просто. Олимпик Марсилия доминира тотално през първите 45 минути, да видим сега вторите 45 минути. Фофана пърка, Андреа Ю губи топката от Фофана. Фофана търси Лаказет. Ох, майко! Фал тук. Гонавунс хубаво поема топката, Анкулу и фал.
може би оценя фала този път. Жълт картон за Николу. За острото влизане тук. И да видим една добра възможност. Беше интересно нарушението срещу Лаказет. Александър Лаказет ще изпълнява тук. Тя кой служи още 20 играча. Удар на Лаказет и Самба хваща. Самба хваща без проблем. И фърна на никъде. Георков бърка обаче. Георков. Фафана. Застава на Ятара. Ятара май беше. Дория. Ах. Николу успя да играе с топката. Грешка тук. Гонаулс. Лаказет е чудесен пас. Гонаулс. Самбата успява да си не топката. Чили това висок бе? Аз не знаех, че е толкова висок. Грениер. Гонаулс. Лаказет. И няма фал тук. Защо няма фал по дяволите? Жалет. Чудесен шпагат на Менди. Андреа Ю. За Менди. Менди спрямо от Бишевач. Чудесна игра. Моите взеха, че се поразиграха в края на първото по време и сега в началото на второто. Александър Лаказет не може да бъде спрян. И Буа успя обаче да играе Самба. Ама! Каква грешка! Самба спасява! После! О, какъв гол на Фафана! За малко да не вкара! А, майко! За малко Фафана да пропусне обаче. Какво направих тогава се бих в Дория? Самбата оцели Дория. След това успя да спаси обаче. След това какъв удар, топката удар гадата. За малко да не влезе топката. И после пак ти попречи на ъгъла. Това ще да бъде може би най-красивият пропуск. Пак ти попречи на ъгъла, пак не беше много близо. Да, Самбата успя почти да си прави грешката, но все пак един гол връща Тони Дибьо. Как е ритна в Дория. Е, да видим. Грениер за Фофана. Фофана не можа да поеме топката. Добре, че играча, че Море успя да му я подаде. Фофана центра. Удар! И Самба отново спасява. Какъв рефлекс. Чудесно представяне на стража на Олимпик Марсилия Самба. Самба. Ще какво спасяване само. Малко не е реалистично, ама. Бьорков. Централи от корнера. Дория изчиства. Фофана. Удар на Фофана. Точно го опасен, бе. Фофана за сега прави по-опасните положения. Имам 10 изстрели. А не? Олимпик Лион имат повече изстрели. Да. Аз след първата част много губят още. След първата част вече нямам изстрели. Жалет. Грениер. Ти втората Фофана. Част влезе в сила. Лаказет. Хубаво за Фофана. Ти втората част по-добре играеш. Фофана. Грениер. Наказателното поле. Слаб удар. Айде. Ето че Самба хваща. Силно напред. Грешка на Самба. Гигнак не можа много да играе. Олимпик Лион почнаха да играят по-добре след края на първото по време и началото на второто. Каква грешка сега в отбрана. Джедже. Джедже бе Димо чудесен шпагат. Юмити. Бе Дим бърка препонаването. Ромао. Центриране. И бранителите ми се справиха тук. Грениер какво направи? Лаказет. Ятара. Йорков за Лаказет. Лаказет, чудесен пас. Отново Лаказет. Лаказет и Самба пак спасява. Гигнак. Жалет. Втората част е Грениер. Доста по-зле. Фофана. Но Фофана тръгва само действие. Фофана. Центрена Фофана. Лош центрене. Гигнак. За Талвин. Талвин, чудесно сам играе Талвин тук. Хубав пас! О, какъв изстрел! И за Сада имаше тук. О, какъв изстрел само беше това. Стил шкъртел. Да. С глава. Чупене на врат. Какво изкочи назад и я... Втория матч, когато ти ме без Олимпик Марсилия, такъв гол ми вкара. Ти ли? Да. О, да, сещам се. Такъв гол. И време за смени малко. Ма по-хубав според мен беше оня, дето рикошира в един от крака на играчите. Де две и точно в ъгълчето. Да. Мал Бранк ще замени Дрениер. Лаказет няма да го сменя ми. Георков ще замени с Данич. Данич. И това са смените ми.
Ето ги сега смените на двата отбора. Виж кой е Вадя. Дмитри Паят на място на Таувин, играч на матча в Оран Таувин за Олимпик Марсилия просто. На втората част нещо не играе. Мишевач. Добре. Жалет, Фафана, за Лаказет. Лаказет, чудесно тръгва сам, Александър Лаказет. Не, извинете за краткото прекъсване. Касане, Лаказет. Малко проклем. Лаказет. О, не! Чудесна игра, центре на Лаказет. И го! Как? Гол на Фафана! Как я вкарал? Фафана с втори гол, 81-ми те, Олимпик Лион има шанс да изравнят. Как я... 3 на 2. Как я вкарал, бе? Какъв гол на Фафана от никакъв ъгъл почти. Вижте само как я вкара. И сам бас никаква реакция. Прекрасен гол на Фафана, втори негов гол в матча. И ето че Олимпик Лион има шанс да изравнят от 3 на 0 до 3 на 3. Чудесно второ полувреме за отбора на гостите. Карлон Челоти. Андреа Юл. Губителката от Жалет. Жалет за Лаказет. Лаказет за Жалет. Жалет спрямо от Морел. Не знам кой ми става втората част. Фафана. Не може да играе стопката. Морел. Корнер. Леко със съдията. Георков ще изпълнява корнера. Центре на Георков. Любити над вратата. Самбата пуска. Втората част просто е на Лион, но дали ще имат сили да успеят да изравнят. Джедже. Димитри Паец първо докосване откакто влезе. Доста късно. Ромао. Хубаво трене. Андреа Ио надскочен тук. Мал Бранк, една последна атака може би за отбора на Лион. Лаказет, не може да подаде. Бори се Лаказет тук. Фафана, за Лаказет. Лаказет. Лаказет спряно от Дория. Това е всичко може би в матча. Менди, Жалет отнема. Тът за Марсилия. Андреа Ио. За Менди, той за Имбуа. Имбуа спрямо от Бишевач. И каква грешка на Бишевач. Тът за Марсилия явно всичко в този мат за Лион свърши. Бишевач, няма фал. Жалет. Фофана. Лаказет. И край на матча. Край на матча, Олимпик Марсилия победи Олимпик Лион с 3 на 2. Чудесно дерби ни направиха двата отбора. Но може би Лион беше по-добър във втората част, не да, може би. Да, разминиха си по едно по време двата отбора. И край на матча, край на резултат, Олимпик Марсилия 3, Олимпик Лион 2.